Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео, където аз и Сашко ще играем Chained Together. Играта, в която сме вързани с вериги и представлява нещо като Only Up. Або общо взето да си късаме нервите. След като изгледате епизода и ако искате още на тази игра, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А защо Сашко се казва с моето име? Защото... Бедна като църковна мишка. Трябваше да и купя играта и реших да си я взема във втори акаунт, просто за да мога да го раздавам насам натам, като играя с други. И тъй, най-вероятно монстъра. Ама него ще го накарам да си я купи, за да може да играе и той с нас. Айде да започваме. Аз съм по-богата от монстъра, реално аз ще си я купя, той ще играе. Така. Ууу, движенията са много яки. Моля те, дърпам. Ужас. Добре. А, чакай. А, целта ни е да стигнем до края на света. А, ако някой тръгне да пада, имаме пул бутон. Тръгвай насам, бе. Чакай малко, не бе, дърпай, бе. Стой да видя кой е пул бутона. А, ето го. Съвсем мога да дърпам веригата. Е, добро. А, това е много яко. А, чакай сега, той ако паднем от високо, единия може да дърпа другия. Да, а с Е. А, телепорти нямаме, тъй като съм ги изключил, защото това е за новобранци. А ние сме проплеери. Фу, стана, бе! О, ние сме фада! Holy fuck. Ей, Сашко, дано те смачка камък. Често. Абе, стига си го дърпа, бе! Ти имаш, бе! Така. Ето, от тук. Аз съм шоп. И аз това мисля. А, да, вот. Имам идея. Аз ще фърна. Добре, давай, фърли се. Ема издърпаш. А? Е, добре. Е, скачай, де! Е, скочила съм, ма не ма дърпай. Ама айде, набирай се! А, добре. Ти трябва да се набереш. Оле! Да. Чакай, кой път избираме? Ай, по това тука! Чакай да се пърна. Ела насам, по кокала. Сашко, бе, мале ще ме прибиеш. Стой малко, стой, давай, върви. Аз ще прибия. Чакай. А, въжето мина през това, видя ли? Стой сега, скачаме заедно. Аре, раз, два. Еми да. Ай, скача! Казах ти да скачаме заедно! Давай! Оп! Стой сега. Раз, два! Въй! Ама бака... Оу! Ще се изтърсим като животни двамата. Еми... Какво да направим? Уууу, мога ли да му направиш на това меч? Е, не мога. Добре, тука сме по тая верига. Кафето е сурово. Воу! Оле, е поглед нагоре. Stop the spoilers chatter. Това изглежда безкрайно. Да, не. Виж го малкото дяволче. Сладурко. Оле, ама тия вериги са гадни, човек. Аз искам да се оплача от играта сексисти са, нямат женски герои. Еми... В ада си все пак. Е, дали, тук трябва гъмжуджини. Ти го каза, не аз. Аз съм си зафанат, да си го признавам. Така, айде, ето те. Мале шах да се пребия. Давай. Ама, не ти да крачиш много пред мене, защото... Ама, даде, затова ходи. Ами, чакай. Тук сме по кашоните, моля ги блъснем, не? По ай, дядо. Давай. Добре. Мале, какъв гърбушко си. Аз след си дъртя. Кво е това? Чакай, това са някакви лазери, дай да не ги пикаме. Чакай, не ма дърпайте. А, това ако го активираме, ще активираме това отстрани. Внимавай. Давай. Браво, бе, какъв проплеер си, бе. Внимавай, нещо да не те блъсне. Добре. Чей се, веригата ми минаваме между тия, че... А, тука трябва да се катерим по тази стена. Оп. What the fuck? Искаш и да ти пръца на главата.
То, но той достатъчно, че гладен биш заврян в газа ти. А, ти си я завря, не аз. А, да. Така. Оп. Не може и да тук се пускаме. Това е асансьор май? Ау! Чакай, върни се. Напред. Давай, раз, два. Уху! Стой сам, стой. Раз, два. Чакай да видим на къде трябва да вървим. Абе напред трябва да вървим, то нямаме друга посока. Да бе, ама тая мелница. Еми ако ни оцели, оцели сега. Давай. Е хубаво. Въй, минахме, стой. Така. Мани баш се я прескочи. Това трябва да го скочим сега. Абе, чакай малко, чакай! Не! Мале, простак такъв. Чакай, ти казах. Айде, раз, два, три. Добре. Аз седей, да чакам и ми се стори, че тръгваш. Да. Сторите се. Оле, той ми напомня на една мобилна игра, де беше едно време. И как се казваше обаче, не помня. С една мацка, де спинаваш, е такива крохи. Оле, не! Тука ще ревем. Чай сега. Ние сме на... Само сега. Колко ли ти? О, не! О, не! Аре, катери се! Чакай малко. Не става те както си мислиш ти. Не! Няма да станете! Сашко! Няма фол демидж? Аз мислих, че умрем. А преди да продължим, искам да благодаря и на днешните спонсори, а именно ClashGG, който е сайт с адски много игри в него, но най-якото нещо и най-цъканото са битките. Като тук се видите срещу различни опоненти за готини скинове. Също така супер готино е, че може да създавате и ваши собствени кутийки, които останалите да отварят. Като цената на кутийката се определя спрямо това какви скинове добавяте в нея и какъв е шанса той да се падне. Също така имат адски много начини за депозит в сайта, а използвайки промокодът ми HEX, вие получавате 5% бонус при депозит. А линк към него може да откриете долу в описанието. Човек, аз си мислех, че умрем. Не! Ай, че добре. Да, тогава ще трябва. Много добре. Разлаях кучето тука. Ти пляста един шамар. Нямам думи за тебе. Нямам думи. Не, не мога да се усменя first person. Как не оцели кокъла, бе, човек? Ама не бе, той е такъв, той от на черепа, къде те не можеш да се хванеш. Еми, защо се пробваше тогава изобщо? Кажи, че не ами можеш да се хванеш. Ами да се хвана за кокала. Да се хванеш ти, да не казвам за кое. Ай, върви! Е, не ми се каре такъв. Дай, бързо сега, трябва да се върнем догоре. You spin me right. Василе. Как да ти покажа среден пръст? Кажи ми, как да ти покажа среден пръст? Василе, ти скочи! Де му гърна, ме чуй. Ох, ох! О, не, давай бавно, че след малко ще почна да кръча. Ти като най-игра с Оля Пич с казана и чука. Бих я пробвал, ама... Не знам, трябва да имам истински чук до мене. Също имам много да се нервиш тук. Да. Ти? Да. Мале, помислих, че не тръгна. А представяш ли си го това нещо с 3-4? Защото 4 е макса. О, трябва да го пробваме, ти ще е много забавно. Еми трябва, монстъра трябва да се върна и Фокса евентуално. Той тук да кърми. Дай! Всеки ще е най-забавно. Дай! Ама чакай бе! Бе, то е лесно, какво да чакам? Е, то е лесно, ама много бързаш, аз не мога да догоня. Бай ти бързия пенсионер. А ти какво си? Чакай! Мале, как тръгна да падаш, бе, човек? Между другото, ако един е горе, другия май няма как да му падне. Има, то те влече. А как се спъра, бе? Я, скочи да видиш, че ме влечеш и ти надолу. Падни. Падняй, да. Е, да, бе, ама не е толкова. Да, леко.
А, не ме дърпаш, бе. Чакай, да не ме дърпаш, а... Да, бе, айде. Давай, върви добре, първо. Знаеш какво? Върви имам първо, план. По-добре. Всеки, който тръгне да пада... Чакай малко се. А то веригата е къса. Човек, тук има клаустрофобия от той. Клаустрофобия? Не. Как така имаш от... Той има толкова пространство. Тихо, тихо, тихо. Тихо! Гери го, бе, направа се спала, давай. Уоу! What the fuck? Къде сме? Не знам. Как те докосна това нещо? Ми, то не докосна мене, то ти мина през него. Не съм минал, скочих. Чакай. Пише, че... Nearest safe location, я да видим. Къде сме? Началото сме, добре. Давай, айде. Мака. Обеси, дяло! Ха! Защо ли ти казах да играем тази игра? Вече сме на 9 минути и 45 секунди. Да, и не сме мръднали. Ти представяш ли това? Вишай там, вишай там! Виждаш ли? Ооо, да. Как се изплези уиска да те близна? Айде, скачай. Човек, да фок, ти бах ти кърбарското. Давай. И моля ти се, гледай си краката. Не върви както вървиш по принцип. Бъди адекватно. Поне тук. Уау, много мило. Разбира ама, се. Ама знаеш ти как ходя. Стой, ти казах, бе. Аз ще дърпам като... Добре, давай, върви ти първа, защото явно имаш много бавни реакции. Еми да. Давай, айде. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Абе... Ми само разсейваш се смея тука. Аз ще изтегля нагоре, ти косо мислиш. Пасти луката. Мале, знаеш как ме дърпаш? Майко мила. Оле, завива ми се свят като да гледам. Ти много забавно. Ай, давай. Качвай се. Простак. Давай нагоре. Аре бе, ти ме... Фора, чакай, пара, стига се дърпал! Ядосваш ме вече. Давай сега пред мене пак. Така. Бавничко, сега внимай да не скочи на тия. Аре, пенсия. Да. Оп. Ох, чакай, микличка, нещо ме пипа. Давай. Разбирам. Така, сега скачаш... Високо, стой! Скачаш високо. А, така. Браво бе! А! Добре, супер, чай сега. Давай. Между тия, изи. Добре, тука сме. Няма какво да стане, правим го! Май да не се изтърбушиш от тази стена, защото... Направо ти скачам с... копия отгоре. Гери го как чи това малкото. Така, сега на това скачаме, 5, давай заедно. 3, ай. 2, 1. Уии! Давай. Давай пак. Добре, давай пак директно. Професионална работа. Професионална работа. Чай, на тук има нещо, май. Не бе, бака, няма нещо. Някакъв чекпоинт няма ли, бе? Моля ви се. По принцип, като запалиш огън, че такова прави чекпоинт. Ти, чакай са. Давай нагоре. Мисля, че не сме на там. Щом не може. Е, не, добре. Но то няма на къде. Добре, стой аз първи да мина. Стой тук. То не ти дава... А, дава ти ме. Трябва по... Чакай да видя на къде съм. Ще тръгна наляво. Моля ти се, не падай. По-назад трябва, от по-назад трябва скочиш. Не директно под него. Защото ти шипаш главата, давай, скачаш и напред. Мина. Ето, ага. Дай насам сега. Стой. Оп. Бака, да давай. Насам. Давай. Бавно. Бавно, че направо припадам. А, не бе, ти ако някой го играе, дейто има страха да се опова. Така. Оп, изи пизи, чай видиме на къде трябва караме.
Оу, шит. Добре, давай. Качвай се. Чакай. Сашко! Сашко! Качи се, моля ти се! Сашко! Чакай. Моля ти се, качи се, Сашко! Дай се връщаме, да. Дай да изключваме играта натам. Към да инсталираме. Не. Давай, върви. Добре, знаеш какво? Дай аз там да съм отпреди, защото ти много бързаш и си некадърно. Аз съм некадърното. Мале. Не знам колко е макса. Ами, тека взявам. Бая нагоре има още. 1000 метра поне сигурно има. Ако не и повече. Ние не знам до колко бяхме стигнали. Давай, върви сега, комбръсен. Магаре. Си магаре, бе. Аз съм змия. Виждам, само се влачиш. Еми да. Давай, ръжби. Кажи, какво можеш. Мале, то се качва с... То се казва много макеф. И мене, ама искам да го стигнем, а не само да го гледаме. А то май не, Сашко, аз не спринтирам, как те настигам? Е, защото не спринтираш. Аз също не спринтирам, аз цялата игра не спринтирам, защото е високо. Ти имам оправдание. Заради той винаги... Ами да, ти заради той спринтираш и вървиш по-напред от мен и аз не мога не, да стигам. Не, това ти казвам, че аз не спринтирам в момента и те настигам. Ама в момента до сега спринтираш и пак аз не спринтирах. И по-добре. Ходиш. Давай. Ама не спринтирай, защото е по-опасно. Бабо, добре. Ще кажа аз бабо. Гледай, какво да направи! Ти ли? Аз ли? Ти го направи, къде ни върна? О, да, пак сме в началото, супер. Давай. Ще се въртим бая тука. Гърлото ме заболя само да ти кажа. Трябва ми купиш после тантум верде, нещо такова. А на стол? Мултивитаминен крем, така е сироп крем пас. Крем ще си мариш гърлото, искам да видя как да го правиш. Гледай я бе! Поднесох с лоя. И после, що не можеш да играеш GTA паркури? Защото гледай какво правиш, да служаваш да те фърнем тук и да се размажеш. Как ти поднася ми кажи? Поднася. Кво си пила днес, кажи ми? Нещо ми мирише на алкохол. Още не съм. Имам ликьор. После ще пи. Само не пи джин честоник, че това миналия път беше... Между другото, още имам от него. Ужас. То не се ли разваля? Бака, това е алкохол. Откъде да знам? Кой че спирт? Айде ликьора, кое е ликьорите наистина ми се жутово. Баш да се развали такова сгадно да ми реша, ама алкохол по принцип. Милото деденце. Не мога да се пенсионира от тебе. А то това там точката, която е май колко сме минали от играта. Чу! Давай директно. Чу! Чу! Добре, това е лесно. Ей, сега идва по-хард частта, която от тебе дете бива. Дай аз да мина напред. Аз му хванах цаката на управление и на всичко. Ами именно. Що... Давай. Чай са. Аре, това не са бе неща. Оле, лошо ми е. Човек, чакай са. Наляво. Дали наляво? Чакай сега, да. Ние реално къде трябва наляво, да ти бе там, не са многото черепи да, или... Да, наляво, давай. Аз ти казвам пътя, дясно. Виж ти казвам пътя, дясно. Той сега, мръдни се малко. Така. Дай напред и надясно. Оп. Браво бе, Сашко бе, напредваш. Да. Чакай малко, че получавам пак... Паниката. Стой! Дърпаш ме! Уйгофрен! Качвай се, айде! Ту
виж на мене какво. Той сега. Сега сме само напред. Давай. Само напред. Леко. Давай, леко. Лек завой. А така. Оп. Оп. Тук го в двойката ни поднася. Да, е, страхотно, бака. Е, привидя ми се! Дай, стой, напред. Назад. Привидя ми се, че има връзка, то няма връзка. What? Давай наляво. Чакай малко, стой така. Надясно сме, надясно сме и наляво няма връзка. Да, надясно. Давай. Аре, направих ти път. Къде си ми направил път, бе, то съм бил. Да минеш, давай, скачай. На мен ми се привидя, че онези са след, ама явно илюзия е било. Че са съвпаднали. Стой сега, стой. На къде сме? Насам сме. Ох. Давай. Ооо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 . А, чакай се. А, добре, не сме. Давай, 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 давай. Ой, тука става гадно. Скачай. Чакай ме сега, мръдни. Мръдни, де! Ми чакай, не ми даваш, бе. О, не. Дай малко. Така. Давай, право напред, право напред, скачай! Въй, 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 добре. Сега трябва да скочим на камъка. Чакай малко, че съм направо. Потна ли се? А, не, ръцете ми направо, не ги усещам. Така. Еми, ти... давай към камъка. На тия камъни ли трябва? Да, брой. 3, 2, 1. Така, оле. В туши е тегава. Знаеш какво? Тук заедно трябва да скочим. Да скочим, ама и да спринтираме. А, падат трупове отгоре. What? Добре, готова ли си? Готов. Чакай, на следващото, на следващото. Айде, раз, два, дай! Добре. О, Майкъл! Да, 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 да. Може ли чекпоинт? Вижда си отгоре, в ляво, къде сме стигнали и къде трябва да стигнем. Нека цяло. Ние сме още в самото начало. Аре, бе. Оф, Майкъл. Чакай! Бака! Дигни, бе! Стой, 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 спокойно, спокойно! Ще ти чупя главата! Спокойно, спокойно! Какво направи? Защо следиш и гледаш като... Що ти бях готова да ни пусна с която рамишка всичко и си скачеш в камо, не? Ами да, за да отидем на сейф мястото! Човек, мале! Поне не спасих. Ти си ни спасила. Добре, скачай сега на това дървено. А кой не спаси? Раз, два. Така, стой сега тук. Има ли някакъв чекпоинт, ела? Да, ай, тук ще живеем ние. Това е нашия нов дом. Ужас. Застави въгъла сега наказана. За некадърност. А, да. Да, да. За некадърност. Аз те спасила. Виждам. Опа. А, внимавай, бе! Бързо, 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 бързо! Интересното е как ме направи с мене. Аха, разпра. То се обезглави това. Мале, само да не те удари! Стой! Чеки! Олене, майко! Байка! Катери, бе, катери, бе! Олене, какъв ще ти завъртя! Чакай! Нямам думи. Давай, гледай как тръгна без мен. Така, моля ти се, гледай. И чакай до сега. Чакай, чакай. То не трябва ми нам... Ето, заедно. Дай. Ай, заедно. Така, добре, минахме първо. Стой сега това. Как си се разкачила? Давай. Какво да прави човека? Ох, не мога да повярвам. Насам хрена. Уле, гооо! Моля ти си, искам чекпоинт! Моля ти се! Май няма да има чекпоинт. Ай, чакай, чакай! Чакай, тук ми излезна нещо, май. Излезете да ме дърпаш! Няма нищо в тази игра. Така, стой сега. Бъди на штрек. Така, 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 така. Добре.
всичко е тип-топ. Внимавай. Камък, какво прави това? А, нищо. Това е за окаса. А, е, тук има път, бе. Е, няма път. Това е най-много да бъгнеш. Сашко! Не, не, чакай. Чакай. А, добре, няма път. Сега трябва да хванем люката, стой. Готова ли си? Раз, чакай. Два. Не! Леле, ти колко си река дърна! Леле, какво? О, не. Тей, къде сме? Ти ще са и два часа и половина клип. Скачай направо тук, скачай. Давай на кокалите сега, като толкова знаеш. Мале, тая връзка, що не е по-дълга, бе? Е, няма да я направя по-дълга, много ясно как ще я направя по-дълга. Ясно. Знам, помня пътя. Оле-ле! Какво, бе? Виж, ясно тук, нам... ясно. Знам, бе, бака. Откъде да те знам? Видях колко акъл имаш. Значи, Василе... Мале, какви движения! Ме да, аз свикнах тук, вече съм страшна. Ох, давай. Там обаче има са един гаден кокъл. И то е крайния. Ти имаш един гаден кокъл, ама. Оп, добре, чакай. Давай. Добре. На три. Раз, два, три. Така, и сега камъка също беше лесен. Така, давай на тоя следващия, дай! Дай! Браво. Добре, може и някога да го минем. Ти от ли се гей, колко ще го рим? Ма не, пък той ако го играем с монстър и фокса, тото ние имаме да е. Не, отказах се, само с тебе ще го играя. Докато не го минем. Как само с мене, бе? Дай с монстъра и с фокса. Или дай с монстъра и фокса в екопарк. Добре, там може. Давай. И сега чакай да се боцне това. Стой. По-надолу, по-надолу. Не, по-надолу. По-нагоре да. Давай. Или по-надолу. Раз. Спасяваш ли раз. Дай директно. Не, стой. Пока. Реши се, кой искаш, жена гадна. Ами казах ти, ама ти не спря. Не е вярно. Вече беше късо. Опа. Къде отиде, бе? Мале. Който е създал тази игра, да му изсъкне живота. Чакай, бе. Ти не си виждал злобна игра. Давай. Соня пица с казана е направо. Чай се. Той да го изчаква. Чакай. Аре, де. Молце на стълбата. Стой ся. Как се е разкрачил? Дай. Чай да го изчакаме. Надолу. Не. Дай. Добре. Сега сме нагоре. И сега сме на люката. Моля ти се. Оцелия. Така, без спринт. Без спринт скачаш. Раз, два. Мале, то го оцели. С спринт. Добре, браво. Сега, на три. Раз, два, три. Пак, дай! Дай! Чакай! Мале! Давай леко, айде! Дай пак! Добре, горе сме така. Оп. И сега сме на тясно. А, въже не знам на къде върви. Май да не се щупи моста, моля ти се. Да, така, заедно да вървим. Оп. Дай, сега това трябва да го прескачваме. Сашко! Къде изчезна по едно време? Чакай, че направо. Обърка си героя, нали? О, не! О, това ще е много... Добре, как трябва да съберем двамата там? Чакай сега да помислим. Аз мисля, че отказах вече. Добре, чакай айде! Чакай сега, тук няма да... Не, чакай, стой.
Без да си укъскачваме на това. Не, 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 виж, да проми. Нищо няма да проми, защото трябва да скочим на него, разбираш ли? Е, да бе, ама един по един да ни трябва. Няма един по един, веригата ни е къса. А най-много другия да завлече другия. Така че заедно скачваме. Хубаво, ай. Ела на тук, така. Раз, два, три. Мале, добре. Оле, не мога повярвам, че го направихме. Готова ли си? Айде. Брой. Но. Две. Три. Пра. Да ти какво право ти ме завлече? Ао, кеф 4, няма да игра повече. Край на този епизод. Хора, до друга приключваме другия път. Не знам. Не знам какво трябва да направи. Няма да се върна там отново. Ако това видео не събере 5000 лайка, това е първия и последния клип на тази игра. Чупете лайк бутона, оставите по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Сашко, с тебе ще се чуем след един месец. Не искам да те чувам повече. Разбрали ме? Айде, чао.